Ами ако ви кажа, че най-голямата мистерия на Библията не е скрита в Откровението, а в сърцето на пророк, живял 800 години преди Исус. Името му е Исаия и думите му са пронизали вековете като огнени стрели, сочещи към нещо или някого, което ще промени съдбата на света. Докато народът на Юда потъва в криза и поквара, Исаия получава божествено видение, което разкъсва завесата между небето и земята. Той видя трона, серафимите славата, но видя и болката, страдащия слуга, кръвта, разпятието и отхвърления Месия. Как би могъл да види всичко това, преди дори да се е случило? Как би могъл човек да предвиди възкресението, изкуплението и дори подробностите около раждането на Емануил с нас Бог? Ще откриете защо Исаия е наричан от мнозина Петото Евангелие и защо посланието му все още гори като светлина в мрака. Ако чувствате, че вярата ви избледнява или че Бог е далече, това видео ще запали отново пламъка. Защото Исаия не пише само за миналото. Той пише за вас. Абонирайте се за канала, оставете вашето харесване, активирайте камбанката. Защото сега ще разгадаем заедно най-голямата мистерия, скрита в писанията. Смъртта на цар Озия не беше просто краят на едно царуване, това беше крахът на една ера на стабилност в Юда. Земният престол беше празен, а с него и сърцата на хората бяха упразнени от доверие. Политическото лидерство се разпадаше и нацията беше разделена между страха от врага и фалшивата сигурност на човешките съюзи. Това, което остана, беше един изгубен народ, отчужден от справедливостта и потънал в идолопоклонство. Исаия, все още млад, видя всичко това като тежест върху душата си. Той вървеше по улиците на Иерусалим и виждаше Божията слава, забравена във ъглите на храма. Ултарът беше там, но огънят на вярата изглеждаше угаснал. Сякаш хората бяха заменили живата вяра с празни ритуали. Те потърсили защита в Египет, съвет от Асирия, но пренебрегнали божественото видение, което поддържало техните предци в пустинята. Дори заобиколен от неверие, Исаия осъзна, че кризата е повече духовна, отколкото политическа. Усещаше, че ще се случи нещо дълбоко, сякаш небето щеше да наруши мълчанието си. Сърцето му гореше за отговори, но това, което той не знаеше, беше, че самият Бог вече го беше отделил за пророческо призвание и че тази криза беше само началото на неговата мисия. Този момент на разруха ни напомня, че понякога Бог позволява всичко да бъде разклатено, за да можем да видим къде е истинската ни основа. Когато падне земния престол, небесният престол се разкрива по-висок и по-здрав. Болката, която поразява една нация, често е предвестник на разкритие, което може да преобрази цели съдби. И точно в този сценарий на хаос беше призован Исаия. Исаия влиза в храма както обикновенно, но го очаква нещо необичайно. Изведнъж небесата се разкъсват и той вижда неописуемото. Небесният трон, висок и възвишен, заобиколен от серафими, които викат «Свят, свят, свят е Господ на силите». Цялата структура трепери, сякаш самото творение признава величието на този, който царува. Исаия стои пред Божията слава и всичко се променя. Той не се чувства велик, защото е избран, а малък пред лицето на светостта. «Горко ми», той вика, «изгубен съм». Грехът на народа, покварата на нацията и нечистотата на собствените му устни му тежат както никога досега. Но тогава един серафим лети до ултара, вдига разгорещен въглен и докосва устата му. Пречистване. Символичен и дълбок акт. Бог не просто показва славата си, той преобразява. Точно в този момент Исаия чува гласа, отекващ от трона, кого да изпратя и кой ще отиде за нас. Вече няма страх, само предаване. Сърцето на пророка бие от покорство. Той не преговаря, не се колебае. Той просто казва: «Ето ме, изпрати ме». Уплашеното момче се превръща в призован човек, пратеник между небето и земята. Тази сцена ни учи, че Бог не призовава готовите, Той пречиства желаещите. И дори днес, насред хаоса, Той продължава да търси сърца, които казват «Да».
Може би животът ви се тресе като този храм, но какво ще стане, ако това е само началото на едно пророческо призвание? Ами, ако вие също сте изправени пред нещо, което ще промени всичко. Веднага след като казва «Ето ме», Исаия получава изненадващ отговор от Бог. Мисията идва не с обещания за аплодисменти, а за отхвърляне. Господ казва: «Иди и кажи на този народ, и да чуят, няма да разберат». Сърцето на нацията беше втвърдено като камък. Посланието гори в Исаия, но той вече знае малцина, може би никой няма да го чуят. Послушанието ще бъде по-важно от видимите резултати. Тази истина тежи като бреме. Исаия не просто проповядва думи, той излива душата си. Той вика, предупреждава, пророкува, но го третират като луд. Той е усмиван от кралете, презиран от свещениците, игнориран от хората. Пророчеството не го прави популярен, а самотен. Той усеща от първа ръка какво означава да си верен във времена на безразличие. Болката му не е за егото му, а за нацията, която все повече се отдалечава от справедливостта. Въпреки това той не се отказва. Огънят на божественото видение все още гори. Исаия разбира, че неговата мисия зависи не от човешката реакция, а от Божията заповед. Той продължава да проповядва дори без аплодисменти, той засажда семена, дори без да види незабавен плод. Неговата вяра не е в настоящето, а в това, което тепърва предстои. Остатък, верен народ, роден от вярност сред хаос. Днес не е по-различно. Има моменти, когато говорим, съветваме, обичаме и ни пренебрегват. Но Исаия ни учи, че покорството струва повече от признанието. Светът може и да не чува, но небето чува. Всяка дума, изречена с вяра, е семе, посято във времето. И понякога най-невъзможната мисия е точно там, където Бог излива най-голямата си слава. Посред толкова много съпротива, Бог дава на Исаия послание, което изглежда абсурдно за човешките очи. Той заявява: «Девицата ще зачене и ще роди син и ще го нарече Емануил». Невъзможен знак. Скандал за логиката, оскърбление за гордостта на мъдрите. Как може девица да роди? Как би могъл Бог да обитава сред хората? Но той беше там. Имануил, Бог с нас. Лидерите се присмиват, интелектуалците се смеят, религиозните хора наричат Исаия мечтател, но пророкът не говори за себе си. Той говори за този, който вижда отвъд времето. Той вижда млада жена с бебе на ръце, светлина, изгряваща в тъмнината. И тази визия го крепи, защото надеждата не се ражда от това, което виждаме, а от това, в което вярваме. И когато Бог говори, дори невъзможното се прекланя пред Словото му. Това предсказано дете не е просто дете. Той е принцът на мира, този, който ще дойде, за да прекъсне цикъла на смъртта и да постави началото на ново царство. Раждането на Емануил ще бъде началото на изкуплението, знакът, че Бог не е изоставил своя народ, дори когато те са го забравили. Исаия разбира: Месията няма да дойде с меч, но с сълзи, с плът, с любов. И може би днес вие също имате нужда от знак. Нещо, което да ви каже, че Бог все още е с вас, че обещанието все още важи. Исаия ни напомня: Бог е специализиран в това да направи невъзможното да произлезе от невъзможното. И когато всичко изглежда тъмно, спомнете си, че има един Емануил, който все още върви до вас. Бог с нас. Исаия не вижда само славата, той вижда болката. В едно от най-мощните видения в цялата Библия, пророкът съзерцава съкрушен, презрян човек без привлекателна външност. Той вижда страдащия слуга, някой, който носи в себе си раните на болното човечество. Той е прободен, натъртван, смачкан, но не по негова вина, а по греховете на хората. Най-шокиращият. Исаия описва подробно нещо, което ще се случи едва векове по-късно – разпъването на кръста. Дори преди кръстът да бъде изобретен от римляните, пророкът вече вижда някой да виси, кървящ, отхвърлен от онези, които трябваше да спаси. Сякаш беше в подножието на Голгота,
Усещаше всеки удар, всяка плюнка, всеки подигравателен вик. Но сред болката се появява проблясък. Това страдание не е напразно. Слугата не е наказан. Той принася жертва. Той се превръща в агнето на олтара на историята, заменяйки своята невинност с нашата вина. И Исаия разбира, това е Месията, неочакваният победител, а неочакваният заместител. Той страда вместо нас и чрез тази болка проправя пътя за изцеление. Чрез неговите рани ние сме изцелени. Днес, когато гледаме раните си, се изкушаваме да мислим, че Бог ни е забравил. Но Исаия ни показва, че самия Бог знае нашата болка отвътре. Той не е далечен, Той е бил в нашите пустини, в нашата мъка, на нашия кръст. И когато гледаме страдащия слуга, разбираме, че пътят към изкуплението наистина минава през болката, но никога не свършва до тук. В мълчанието на болката Исаия вижда нещо невъзможно. Страдащият слуга, който беше смазан, сега стои, жив, славно. Той не просто се издига отново, той се издига като победител. Той ще види плода на своя труд и ще бъде доволен, се казва в пророчеството. Разпятието не беше краят, а мостът към нещо вечно – възкресението. Животът тържествува над смъртта. Изкуплението става реалност. Това пророчество за възкресението не е само за това, че тялото отново диша. Става въпрос за започващото да се ражда царство. Исаия вижда Месията да води изкупени хора, образувайки нова линия, нов път. Вече не е белязан от вина, а от праведност. Слугата не просто оцелява, той царува. И чрез него мнозина ще имат живот. Живот, който побеждава дори гроба. Този пасаж от книгата на Исаия е като ярка светлина, появяваща се след дълга нощ. След тъмнината на отхвърлянето, изоставянето и смъртта, светлината идва в тъмнината. Пророкът разбира, болката не беше поражение, тя беше план. Кръстът не беше провал, той беше ключът. И празният гроб ще бъде най-големият вик на надежда, който светът някога е чувал. Цикълът на изкуплението е завършен и вечността наближава. И може би вие живеете своя събота на мълчание, мислейки, че обещанието е мъртво. Но помнете, същият Бог, който позволи болката, подготви победата. Христовото възкресение не е просто историческо събитие, то е духовна реалност, която може да преобрази живота ви днес, защото това, което е мъртво в твоите ръце, може да бъде живо в Божието сърце. След години на видения, сълзи и груби думи, Исаия разбира по-голямата цел на своята мисия. Всяко пророчество, всяка присъда, всеки невъзможен знак, всичко сочи към една централна фигура – Месията. Той вижда ясно, че всички части пасват заедно в Исус Христос. Не като бъдещо име, а като живото изпълнение на всичко, което небето е разкрило. Емануел, страдащ слуга, княз на мира. Исаия поглежда назад и осъзнава, че той не просто е обявявал събития, той е писал Евангелието преди то дори да е било живо. Чудотворното раждане, изкупителните страдания, славното възкресение – всичко това вече беше там, между редовете на неговия вдъхновен перо. Пророкът става мост между старото и новото, между олтара на жертвата и Голготския кръст, между човешкото отчаяние и божествената надежда. Но дори и с това откровение Исаия знае, че пътуването му няма да завърши с признание. Мнозина все още ще отхвърлят тази истина, други ще се подиграват, но той остава непоклатим, защото Словото на Господ никога не се проваля. Той живее не за да угажда на хората, а за да се покорява на този, който го е призовал. И дори да не види пълното изпълнение, той знае, че вече е посял във времето, това, което ще процъфтява в вечността. И сега неговото наследство достига до нас. Неговите думи оттекват през вековете, призовавайки ни обратно към небесния трон, напомняйки ни за Божията слава, справедливост, изкупление и жива надежда. Исаия не е писал за миналото, той написа за нашето настояще. И може би, докато чувате това послание, ще осъзнаете, че Бог също разкрива нещо във вас,
Колко пъти сте се чувствали сами във вашата вяра, сякаш говорите на свят, който не иска да слуша? Исаия също премина през това. Но той продължи, не защото беше лесно, а защото беше видял Божията слава. Ами ти какво поддържа вярата ви в тези мрачни дни? Можете ли да видите Емануил, Бог с нас, днес, дори в средата на хаоса? Можеш ли да повярваш, че страдащият слуга е минал през кръста, за да можеш ти да минеш през живота? Че има цел насред твоята болка, по-голямо изкупление, обещание, което времето не може да изтрие. Може би е време да погледнете на Исаия не просто като на далечен пророк, но като на огледало на вашето собствено призвание. Вие също носите мисия, съобщение, вечно семе и дори известно време никой да не те чуе. Продължавай, защото надеждата все още е последната дума в Божията история. Така че, ако това е докоснало сърцето ви, отворете Библията си, помолете се, попитайте Бог какво иска Господ да ми покаже чрез Исаия. И повече от това, абонирайте се за канала, активирайте камбаната и очаквайте следващите епизоди на вяра, размисъл и трансформация.